Така, дечки, добър дойдете в моето видео. Дечки, нещо да ви кам. Аз много учих. Инче, не знам, що да ви покажа. Зато е ден веке, 1:14, 1:15. Брат, не смям да направим и един глас. А това просто шиша пана. И аз сега ви покажам колко съм учил. Видиш от това ви. Мамко пишала, а аз ова. И детски имам га лектирата Пипи. И история общество. Дечки, може да го разчистам отма. Оти. Аз имам уша 20 сата за дом на школа или уша 5 сата. Не знам, що да правя, дечки. Я кревето само мръда и гледам Бен Алзар топ видеос и веки имам 34 минути. И дечки. Едно благо апнав. И сега съм гладен, не знам що да ядам. Веќе не знам що да ядам. И аз ако станам пръв, ќе направам кафе. Не знам како, дали мога бързо да направя. Я некај 3 минути или по-малце или по-повеќе. И дечки, веќе снимам 1 минута. И много кучина лад и не знам що да правя. Дечки, всичко е фърлено. Види, чорапи, ама тия са моите. Блуза за утре. И дечки, не знам. И това е 1 сат 33 минути и 28 секунди видео. И аз веки ушамачки да гледам 1 сат. И толкова минути. Май, дечки, не знам що да правя. Колкова голямо чело. Форхед имам, види. Брат. Това ме секрето, никой не сме да знае. Аз си я покажувам. Не знам защото си я покажувам. Аз ми сега краката беше. Да замочим диносаурус. Знаете ли Саурус Гейм? Аз не го гледам, от аз сакам английски да гледам, за да учам по-повеќе. Мали, извините, дечки, умрек. И дечки, не знам що да правам. И аз сакам да си играем с вас, да гледам за пръв път и коим са преплатниците. Аз само имам 4, брат. 4. Молим ви се лайк и subscribe, брат. Молим ти само 4 души ме сакат моите видеа и молим ви се много. Всичко ме е сменно и всичко ме е сменно много. Нищо, и аз това го нема. Овој телевизор го нема. Овој кревет го има. Ама пердото го има. Ама сликата го нема. Знаеш ли що друго нема? Ова го нема. Що друго? Всичко. Това там не си беше. Тук там си беше некъде. Ама кревето там беше, а това там си стоеше, мислям. Ама кревето там беше, а масата до джамо беше. И затова така. И не знам що да правя. Дечки, ако имаше на камера така. Трябва да се шият. What the fuck? Да моми да апнам, ама дали мома. Не мом. И дечки, аз само така може да го раздигнем това цело. И ако гледате, добре.
падне всичко. Не можем, това е тежко. Така, ама аз ако имаше камера, така ще държа. От толкова далеко, дечки, добро ке беше, ама ова, не знам. И Стефан, аз му се явих и аз ке му кажем. И аз утре 7 сата, не са бале, вечерта, ке му се явам. Ако игра со некој, ќе го оставам да доигра и он ќе ми се јава на мене кога завршува или јас ќе му се јавам колку ќе каже. И така, дечки, ќе увидим Стефан утре. Тоа веќе снимам 6 минути и сато е 1:21 минута. Бал. Много че налават. Знам, защо толкова ладам, ке отворим джамов. Рок темно. И не знам защо. Много отварям джамо и слушам от другава соба. То е много ладно. И загнуват се. Обаче. Добро. Дечки, сакам на Гаги да спиям, но не сакам. От сега снимам видео. Ако сакате, молям ви се лайк и subscribe, брат. Аз колко много се молям, все правах така да имаше 10 лайка максимално. Или 10 за преплатници. Како сакате, ама немам. Ай, маленка соба имам. Еве види колкова. Ето епик имам, ташна имам нова. Та не ми беше моята. Тук е таа ми е старава. Ташна. Да. Я ова ташна. Таа ми беше старата. Ай, много ми се пие. Течки не знам защо да правам. Ай, на мен ме страх много да се воза или да се шетам. И че знаеш защо ме е страх? От там има 10 кангала изпущени. И един шарт планинец изпущен. Да, иначе аз ще шета ако 10 сато с моя електричен тортинет и само излева. Ама чичкото ще излезе право, он му иде и викна го, ама он не тръча по мене. По мене. И дечки не знам що да направам. Дечки не знам що да направя. И моят тортинатор е 30 и постигам максимално спорт и право летакше, ама имаше една батерия. И много бавно лодеше, мора да го бутак, ама ке ме хапнеш за ногата близко. И не знам що да правам. Добро. И ке се кажа с пръстена. Добре, дечки, ай, мора да го изгасвам, извинейте. Айде, чао! Ту.